Моля резервните състезатели на бялата лавина да минат в ляво, а на мускетарите в обратно. Мускетарчето да мога да гледам съдиите. Давам сигнал и почваме. 3, 2, 1. Търпеливо! Без да се виждате. Първо в лавината. Аут. Отстъпи сега, отстъпи Спасов. Отстъпи. Нека подава. Бели готов. Снимай зад гърба. Малко бяла лавина. Тъч. Тъч. Дай Бошка, дай! Аут. Така стойте. Да не те минава там. Ели зад гърба внимава. Добре, бе, Спасов. Ето превъртия. Отвори сега. Добре, нищо. Тук застанете търпеливо. Бели, внимавай зад гърба да не ти я дава там. Наклони Спасов и заден диагонал. А, така. Чисъл. Служи тяло. Добре, това. Браво, Бели. Първо в мускетари. Спасов, мисли. Отбия Спасов, бия. Спасов, бия, бе. Бели, давай стрелните пред вратара. Ако не. Добре, това. Тъч. Тъч. Минута и 50. Бели, заден диагонал, внимавай. Спасов са колица навътре. Той ще работи там. Отстъпи. Аут. Ето го до тебе. Спасов, без аут. Дай една секунда. Време. Без аут. Браво, че. Аут. Не, Спасов, отстъпете. Една минута. Забирай навътре, Бели. Така. Точка, заден диагонал. Браво, Спасов, на корнер играй. Браво. Корнер. Първо в Спасов, мускетари. мисли. Бели, движи.
Не, махни то там. Преднадушва тела. Между двамата. Бели, мини зад него, бе. Аде, търпеливо. Браво, Бели. Там е Спасов, там Спасов работи. Спасов стой. Дай бие. Браво, бе. Времето спри. Стоп! Спасов беги. 20 секунди до края на времето. Отстъпай! Пет секунди има. 5, 4, 3, 2, 1. Гола мускетари.